Здравейте, скъпи учители, родители и тинейджери! Аз съм Ники Кънчев. Познавате ме като водещ на радиопрограми, посветени на музиката, спорта, социалните каузи и други. Познавате ме и като телевизионен водещ на може би най-популярното квиз шоу, в което споделяме знания за науката и света. Това, което може би не знаете, е, че съм родител, и то на тинейджър. И за това познавам отблизо, ама много отблизо, и радостите, и тревогите, и предизвикателствата пред вас, тинейджърите, пред вас, техните учители, също и пред всички нас, родителите и обществото. Затова призивът ми е към всички вас. Този път да отворим широко очи, да си подадем ръце и да разговаряме спокойно и открито за решаването на наш общ проблем. Ето го и проблема. Той е свързан с здравето на подрастващите у нас и бъдещото благополучие на обществото като цяло. Представям ви проблема чрез данни. Всеки четвърти ученик на възраст между 13 и 15 години или пуши цигари, или употребява вейпинг продукти, или някакъв друг тютюнев или никотинов продукт. Когато става дума за употреба на тютюн или никотин от подрастващите, подходът ни може да бъде единствено без компромиси. Децата и тинейджерите не трябва да имат никакъв достъп до тютюн или никотин. Ето защо. И не ви го казвам аз, а науката. Науката е доказала, че развитието на човешкия мозък е с най-голям интензитет в детството и в юношеството и продължава активно до около 25 годишна възраст. Процесът, разбира се, продължава и след това. Помъдряваме, но учените твърдят, че различните области на мозъка са достигнали своето оптимално развитие до тази възраст. Това се отнася до онази част на нашия мозък, отговорна за способностите за учене, съсредоточаване и памет. Много важни неща. По време на интензивното съзряване на мозъка, той е далеч по-податлив на външни въздействия, на увреждане или на пристрастяване в сравнение с мозъка на възрастните. Ето какви негативни последици върху развитието на мозъка на децата и тинейджерите може да имат тютюнът и никотина. Слушайте внимателно. Първо, нарушаване на способността за учене, концентрация, внимание и памет, което е изключително важно за едно дете. Това, разбира се, води до влошаване на цялостното представяне в училище, понижаване на оценките, а от тук следва недоволство, проблеми, скандали за всички нас и в училище, и вкъщи. Второ, повишена раздразнителност и избухливост, а това е на една стъпка от проява на агресия. И без това достатъчно много агресия има в нашето общество. А след агресията следва силно влошаване на взаимоотношенията между всички нас, и като родители, и в училище, и като общество. Трето, зачестени случаи на тревожност, потиснатост и липса на самочувствие. Това пък може да доведе до депресии и неспособност за реална самооценка. И ето как може да се стигне до изолиране от приятелския кръг, недоверие от учителите и доста хладни отношения от дома. На четвърто място идват проблемите с съня, които са доста сериозни и които са доказан фактор за стрес в ежедневието. Това е опасен омагьосан кръг. Води до трудности в общуването с приятели, с учителите и с нас, родителите. И не на последно място идва много сериозния риск от започване на следващи неща. Употреба и развитие на зависимости и други опасни вещества. Алкохол, наркотици, които знаете са сериозна пречка за бъдещето образование и реализация на младите хора. Скъпи учители, родители и тинейджери, нека бъдем откровени. Проблемът е много тревожен. Нямаме друг път напред, освен да кажем не на употребата на тютюн и никотин от подрастващите. Призовавам всеки от нас. Нека действаме решително. Нека действаме без компромиси. Нека заедно изградим едно по-добро бъдеще за всички и най-вече за нашите деца.